Хора, аз съм Боби и сега ще направим малко кратък дели влог. Сега отиваме малко да се разходиме из гората леко. Хора, сега имаше малко на магистрата. Ето го знака 40 км път. Ето ни са Коско, Вале, Трайчо, другия Кошко. Сега отзад са момичетата. Добре, ето на мен сме семестенци, ето го Кошко. Ето сега. Тук ще хапнем малко кисърмлеце, защото взехме по нещо. Здрасти! Здрасти! Айде! Хора, сега хапнахме. Дох! Нямахме ли се всички? Да! Добре! Не, не, не! Хара да правим! Сега сме, пак се връщаме, ето хвилихме на тях. Виждате колко прекрасна гледа, гледка имаме към нас. И ето ви горка мал. Ето тук, толкова хубави стари сгради има. И ето много дълго време. Сега да дадохме малко да спаме интернет. Ето го ще поиграме. Играе Top Speed, нещо такова, нали така, брат? Да. Много хубава игра, ето си. Дайте лайк, коментирайте долу, ставьте видео.